Възбудили сме се, нали така? И можем да продължим вече към преимуществата на интернет спрямо останалите медии. Когато планираме една кампания, много е важно да знаем, че хората не са само в реалния свят без интернет или пък само в интернет без да са в реалния свят. Значи все още ни прекарваме повече време в реалния свят, отколкото в интернет. Някои присъстващи правят изключение, че са повече в интернет, но те са единици, нали? Така че, когато планираме една кампания цялостна, е много важно да знаем как да интегрираме каналите, така че да постигнем максимална ефективност, достигайки до целевата група. Тоест, ако ние знаем нашите потенциални клиенти, ако сме си направили труда да научим какво четат, какво слушат, кои места посещават, къде са в интернет, тогава ние можем да интегрираме каналите много ефективно, така че по всички тези канали, които достигат до тях, да можем да достигнем с нашето едно послание. Тоест с много облъчвания през различни канали, достигайки до потенциалния клиент. Но за да избереме правилно каналите, ние трябва да знаем коя е ефективността на всяка медия, за да знаем какъв тип средство би било полезно и би било ефективно за нашия бизнес да изберем за самата кампания. Така че този шейк, който ние ще забъркаме с имейл, радио, ТВ, интернет и всичко там, трябва да стане за пиене и да е вкусно. Иначе потенциалният клиент няма да ги спие. Кръга на шегата, разбира се, с този миксер, който съм ви дала. И сега продължаваме за преимуществата на интернет пред останалите медии. Значи ние трябва да видим първо какви са преимуществата на отделните медии и да кажем всяка медия, коя е силата й, за да използваме точно по предназначение и сравнено с тези медии, каква е пък силата и какви са преимуществата, разбира се, има и недостатъци до всяко нещо, но ние сме се справили за да говорим за преимуществата и да ги използваме на интернет. Така, силата на вестниците. Да започнем с